И както виждате, сам Куе каза хай на YouTube. И днес почвам, както ви обещах, моята Skyblock поредица на остров. И имам толкова дърво, диамантен меч, кирка и Protection 4. Аз в този сервер не направиха Omen, защото много помагам. Обаче тези работи, това сам съм се го печелил, всичкото наистина, честно ви го казвам. Защото, вижте, като напиша спаун, Owner съм, не съм император, просто така ме направиха. Както виждате, тук пак ми го пиши това. Смисъл, крайно винаги така. И сега не сме се бъгнали, като отираме слайда на озовава на такъв, ще трябва да пускам на гейм от едно. Ние префиксаме император, не знам защо. И сега трябва да се открие слайда, защото аз този слайд го правих много време. И ще намеря и ще почна да се правя това. Ще отнеме малко време. Чакай, значи би трябвало да е там. Къде бе? Значи трябваше да е там. Не, бе, сега ще уведа. Но там ли трябва да тръгна какво става? Ето го. Ето го моя исланд. Много е голям. И днес мисля да почна с XP грейндера. Ще го направя много голям. И тук. Ето тук виждате. Някой ме... Опа. Ще го правя на survival, разбира. Някой ме скрил табелки за фри. За Cobblestone. И... добре, да почвам. Аз да го спря това. Това. Работите съм ги прибрал. Опа. Работите за томболата съм ги прибрал тук. Който се запише за нея, разбира се. И така. И сега да почвам да отидем нагоре. Сега ще трябва да пиша. Опа. Но съм зле. Извинете за фила. Сега ще почвам пак да строя. Оп. Така. Опа! Да се обижда това. Хора много филми имат. Ще напиша в филма. Така. Сега това тук трябва да го махна. Да ни падне върху това. Тук някакви пущи за собствен сервер са влагали. Който иска да се направи. Ето, взимайки по скайпа на този човек, ако искате. Да се направите сервер. И... добре. Ай, куда?